Има една шега, че болестите са станали толкова много, че има недостиг и на доктори, и на болни. Помислете си само, ежедневно с широката реклама ни внушава, че изхода от ситуацията са лекарства и лекарствени препарати. Изпиваш хапчето и можеш да приключиш с болката и да продължаваш да живееш. Можеш, но въпросът е как и колко. Когато при човек възникне сериозно заболяване, което не успява да излекува с химични препарати, той, следвайки интуицията си, се обръща към народната медицина, билколечение и други. Когато не разполага с достатъчно информация и знания, започва да търси хора с опит в лечението и алтернативната медицина. Чува много противоречиви мнения и започва да се съмнява в тази алтернативна медицина. Накрая ляга под ножа. Следва възстановяване след операцията, диети, нови разходи, нови лекарства и така той попада в един порочен кръг и вечна въртележка. И колко е промит мозъка на съвременния човек, той мисли, че това ще му помогне веднага да бъде здрав и щастлив и с добро самочувствие. Но реалността е друга. Често болестта се връща, а с нея и болката и лошото самочувствие. Много хора попадат в този капан поради липса на знания или скриване на информация. Какъв е изхода? Доказано е, че повечето проблеми със здравето възникват от недостиг на необходимите елементи. Витамини, минерали, ензими, аминокиселини в нужните пропорции, в правилното време и на точното място в нашия организъм. Тези недостизи водят до отслабване на имунитета и организма започва да работи на авариен режим. Но естествено така няма да работи дълго. Например, ако организма има дефицит на витамин С, Е, бета-керотин и селен, съществува сериозна опасност да се развие рак. Ракът е една от основните причини за смъртност в целия свят. Всяка година от него умират 7 милиона и 500 хиляди човека. Докато гледате този филм, от рак ще умрат още 800 човека. 40% от тях биха могли да останат живи, ако бяха приемали всеки ден достатъчно количество витамин С, Е, бета-керотин и селен. Това може да спаси 3 милиона човека годишно. Тази висока смъртност се обяснява с това, че дефицити на тези вещества имат 80% от населението. И това не е само географски, а се предава и от поколение на поколение. Казал ли ви е за това вашия лекар? И така, употребявайки витамин С, витамин Е, селен и бета-керотин всеки ден, отделяйки малко парични средства, вие ще предпазите себе си от опасността и ще съхраните здравето си за дълги години. Ако вашият доктор ви беше казал, че можете да избегнете множество проблеми с здравето си, употребявайки всеки ден малки количества натурални витамини, той щеше да остане без работа. Защото хората, които употребяват правилните витамини и минерали всеки ден, не се нуждаят от лечение. По същият начин стоят нещата и с микроелементите. Дефицит, например, само на калций може да бъде причина за 147 различни заболявания. Много важно е да разберем, че говорим за натурални, а не химически синтезирани витамини. Тези, които можем да получим от растенията, а не тези, които сме свикнали да купуваме от аптеката. Да съхраните и възстановите здравето си, ако искате качествен живот до 100 години, това е важно. Първо, трябва да избягвате безпричинни и безмислени опасности. Естествено, ако играете руска рулетка, дрогирате се, пиете алкохол, тичате по пътя в пиков час, твърде вероятно няма да доживеете до 100 години. Може да ви е забавно, но нямате представа колко хора вършат такива глупости. Но ако вие имате възможност да предотвратите болест и особено нелечима, вие сте длъжни да се възползвате от този шанс. Второ, необходимо е да добавяме към нашето хранене 90 биологично активни вещества всеки ден.
Това са 59 минерала, 16 витамина, 12 основни аминокиселини и протеиносъдържащи белтъчини, 3 основни масни киселини. Само 90 елемента, добавени към ежедневното хранене, ще понижат значително риска от заболявания, които се получават от хранителни дефицити. В съвременния цивилизован свят е невъзможно да съхраним здравето си, ако не добавяме ежедневно в храненето си биологично активни вещества. За съжаление, тях вече не можем да получим от храната, която ядем. Единственият начин е да ги купим. Защо нашите дядовци не са употребявали хранителни добавки, но са били здрави? Преди напредването на цивилизацията, когато не е имало автомобили, компютри, асансьори, телевизия, водопровод, хората са използвали за придвижването си коне с каруци, качвали са се на стълби, ходили са на лов и риболов, носили се водата си от кладенци. С този начин на живот човек е изразходвал 3500 килокалории на ден. Бил е активен и е имал нужда от повече енергия и съответно повече храна, за да набави ежедневно тези 3500 килокалории. С това количество храна е получавал всички необходими полезни вещества. Какво се случи с напредването на цивилизацията? Автомобили, дистанционни за телевизори, асансьор, компютри, скоростни влакове, самолети и водопровод. Човек вече за 24 часа изразходва едва 1500 килокалории. Това означава, че тялото му има нужда да приема 1500 килокалории. С този обем на храна в тялото вече не постъпват нуждото количество необходими за здравето биологично активни вещества. Какво ще стане, ако увеличим количеството храна 3 пъти? Първо, започваме да трупаме килограми. Второ, дори и ако живеем активно, тренираме или пък излишните килограми не ни пречат, пак в нашия организъм не постъпват достатъчно количество биологично активни вещества. Причината е ясна. Недостиг на тези минерали в храната ни. Почвата е изтощена. В нея липсват минерали, а оттам те липсват и в растенията. Растенията трябва да поемат от почвата 60 минерала, а фермерът добавя само 3, които са необходими за растеж. Това са натрий, фосфор и калий. И никой не може да принуди фермера да сложи всички компоненти, защото това няма да доведе до увеличаване на реколтите. И така, какво се получава? Ядем събраната реколта, плодове, зеленчуци и зърнени култури, но пак не покриваме дефицитите на минерални вещества в нашия организъм. Какво ще правим, за да съхраним и възстановим здравето си? Съществува мнение, че за да съхраним здравето си, трябва да употребяваме много витамини. Но какви витамини сме свикнали да приемаме? Най-често мултивитаминни комплекси, които са синтетични, синтезиране по химичен начин. Нека се опитаме да разберем за това. Естественият природен витамин С, а именно от такъв се нуждае нашия организъм, е съставен от 7 изомера. Оказва се, че учените днес са синтезирали само един от 7-те изомера в синтетичното витамин С и се получава витамин инвалид. Същото е и с другите витамини. Например, витамин Е в природата съдържа 8 токоферола, а учените са синтезирали само един. Излиза, че химически синтезираните витамини просто правят урината ни по-скъпа. Защото всичко, което не е от природата, е чуждо за организма. И затова, когато пием такива витамини, нашата урина се оцветява в оранжево, мирише на химия, организмът ги изхвърля. На вас ви казват, че употребявайки тези инвалиди, вие ще съхраните здравето си. Имаме още един изход – да се обърнем към лекарствата. Много хора вече разбират, че този път не води към здраве. Но без лекарства не можем. И тук пак ще ни трябват знания. Има много хора, които ежедневно пият лекарства, затова има и толкова много процъфтяващи аптеки.
Интересно, знаят ли хората, че повечето лекарствени препарати не лекуват, даже теоретично не могат да изцелят болестите? Целта на повечето от рекламираните средства е просто да премахне симптомите. Така наречената симптоматична терапия. Заслушайте се в рекламите. Например, няма да усещате болка или ще премахне болезните симптоми за 12 часа и така нататък. Как се получава? Болите глава, изпиваш хапчето и главата не те боли. Но проблема си остава и продължава да се развива. Получава се самоизмама. Да мамиш другите е лошо, но да мамиш себе си е глупаво и се оказва опасно за здравето. Това може да се сравни с червената лампа, която светва на таблото на автомобила. Гризливият шофьор ще премахне проблема, а немърливият ще премахне лампата, за да не вижда проблема. Така правим и ние, когато пием хапчета за кръвно или за обезболяване, скримаме червената лампа. Премахваме симптома, но не и причината. Трябва да помним, че абсолютно безопасни лекарства няма. И от тях умират хора по същия начин, както и от болестите. В статистическите данни има позиции. Странични действия на лекарствата. Всички знаят, че аналгина е забранен за производство в повечето цивилизовани държави още в 60-те години на миналия век. Едно от страничните действия на този препарат е изменение във формулата на кръвта, което води до смъртен изход. Смърт в следствие на прием на лекарства се нарежда на 5-то място по смъртност в света, след сърдечно-съдови заболявания, онкологични болести, белодробни болести и травми. Този проблем е актуален в целия свят. Здравеопазването винаги се е построявало на лекарствена терапия и интензивен път на развитие. Повече доктори, повече болници и поликлиники. Този път никога не е решавал проблемите, а само води до безизходно състояние и прави медицината несъвършена. Остава последния вариант – да попълним количеството на витамини и минерали в нашия организъм. Например, като увеличим приема на храна и да се надяваме, че с нея ще приемем достатъчно количество биологично активни вещества. Всичко е уж добре. Но първо е икономически нецелесъобразно, второ физически е невъзможно. Да отчетем енергийната и биологичната ценност на храните днес. Учените са изчислили, че нужните количества хранителни вещества на ден за един човек в момента се съдържат в 50 кг храна. Например, за дневната доза витамин С трябва да изядем 15 портокала или 42 домата. За витамин Е 10 чаши зехтин, бета-керотин, 5 моркова или 6 чинии пюре от тикличка и домат. За селен 16 пържени яйца или 160 банана. Освен това, приеманата доза дневно хранене не трябва да превишава 2000 до 2500 килокалории. Какво ще правим толкова калории от 50 кг храна? Ние не можем да я поемем. Но необходимото ежедневно количество биологично активни вещества се съдържа точно в толкова количество храна. Затова в развитите държави учените успяли да отделят от голямото количество продукти, именно от растения, необходимите за човек биологично активни вещества. Благодарение на високите технологии и събрания опит от биополечение, днес съвременният човек може да възстанови и да поддържа своето здраве, добавяйки към ежедневното си хранене натурални витамини и минерали. Биологично активни вещества, така наречените биологично активни добавки. Вашият личен лекар е бил длъжен да ви предостави тази информация. Ако той не иска да поеме тази отговорност, то поне може да ви насочи, а вие сами да направите избора си. Запомнете, това е важно. Всеки ден вие трябва да приемате 90 биологично активни вещества. Това са 59 минерала, 16 витамина, 12 аминокиселини и протеиносъдържащи белтъчини, 3 основни масни киселини.
само 90 хранителни елемента към ежедневната диета или има опасност да се развие заболяване вследствие на липса на хранителни вещества.